Добър ден! Това са новините на канал 3 в неделя 5 юли. Аз съм Аника Димитрова. Специализирания наказателен съд ще гледа мярката за неотклонение на приближените до обвиняемия бизнесмен Васил Божков, Славчо Марков и Веселин Балтов. По-рано от прокуратурата внесоха искане за постоянният им арест. Те са обвинени за участие в престъпна група за убийства, изнудвания и други тежки престъпления, ръководена от намиращия се в Дубай бизнесмен. С повече подробности по темата включваме Пламен Петров. Добър ден! Добър ден, Аника. Добър ден и на зрителите на Канал 3. Буквално до броени минути трябва да започне се гледа мярката за неотклонение на задържаните Славчо Марков и Веселин Балтов. Прокуратурата малко след 11 часа внесе искането за тяхното постоянно оставане в ареста. Нека да припомним и фактите. Те бяха задържани през спецакция на прокуратурата и на жандармерията в петък на 2 юли в дома на Марков в столичния квартал Симеоново. Бяха открити снимки и документи с данни на магистрати. От държавното обвинение посочват, че намерената информация е за магистрати, ангажирани с разследването срещу хазартния бос, на когото са повдигнати, както знаете, 18 обвинения. Сред документите е имало и домашни адреси, както и ползвани телефонни номера и подробна информация за членовете на техните семейства, включително за техните непълнолетни или малолетни деца. Според прокуратурата са открити указания за снимане на магистрати, както и за проследяване на членове на неговото семейство. При офиса обаче в Сандански, при друг адрес в Сандански, при друга акция бяха намерени и високо рисково наркотично вещество, което било разделено на дози. Както казах, мярката за неотклонение буквално очакваме да започне до минути, така че при по-подробна информация ще се включим отново от тук от специализирания наказателен съд. Това е, Аника, към теб. Благодарим ти много. Информация на Пламен Петров. Задържаха над 50 нелегални мигранти край Любимец. Те са били превозвани в два микробуса с българска регистрация. По първоначална информация, двамата шофьори са задържани и те са жители на града. Специализираната акция се е провела късно с нощи, а работата по случая продължава. И още от темите от деня. Бизнесът трябва да бъде уважаван. С тези думи премиерът Бойко Борисов отговори на последните остри реплики на държавния глава Румен Радев. В събота президентът коментира отношенията му с бизнесмени, които били коренно различни от тези на министър-председателя. Борисов призова за пореден път Радев да започне да обединява, а не да разединява нацията. Да се опита и той да обединява, не да разединява всеки ден нацията. И това не е интересно вече. Ние показваме направеното. Бизнеса му, с бизнеса ми, бизнесмените му, с бизнеса. Българският бизнес не заслужава такова отношение. Защото всичките работят, хората. Така че единственото, което му завиждаме, за това, че успя да направи реформата в съдебната система. Това ти пращат съдиите предварително актовете си. И да ги одобряваш, ето това мечтае всеки управляващ, но на нас не ни се е случило. Няма да коментирам и няма в ченгиджийските му номера да влизам. Това е неговата роля, да отиде се разходи някъде, да каже нещо и на другия ден вие да ме питате. Премиерът Бойко Борисов заяви, че следи внимателно разпространението на коронавируса в страната ни и на този етап нищо не налага въвеждане на допълнителни рестрикции. Щаба, ако ги питам, те ще ми предложат още днес да затворя абсолютно всичко. Като затвориме баровете, тези чартери, където идват тук, в Слънчев бряг, какво да ги правим или в Поморие? Значи, или казваме нацията, прибирайте се вкъщи, но всеки има правото сам да си се прибере вкъщи, що трябва да го задължа. Всеки може днес да отиде и се прибере вкъщи, да се заключи и да си спи там. Това не е забранено. А защо искате с заповед да го забраниме? Ми пазете се, не се скупчвайте, пазете дистанция, дезинфекцирайте и трябва да живееме. Колкото и да е тегаво, усилваме болниците, даваме повече пари за пътеки. Юли, август, колкото може да го преминеме това като заболяване. Представете си вече ноември, декември, дъждове, други грипове, простудни заболявания. Това ще ни смаже тогава. Затова контролирано, внимателно, всеки ден ги събирам щаб. Всеки ден чекираме, гледаме болниците, гледаме оздравелите, гледаме. Защото колкото и повече оздравели, толкова по-добре. Антитела и се движиме напред. Освен това, виждате, трафика беше убийствен сега. Хората искат да си почиват. Премиерът Бойко Борисов инспектира обходния път на Поморие.
там беше пуснато движението по новото 4-лентово трасе от Бургас за курорта Слънчев бряг. С построяването му транзитният трафик се изнася извън града, повишава се безопасността на движението и се намалява замърсяването на въздуха. Обходният път на Поморие е готов със средства от републиканския бюджет. Инвестицията е за над 20 милиона лева. Преди това премиерът откри обновената пречиствателна станция на Китен и Приморско. По случая Алепу Борисов заяви, че строежът е окончателно спрян, а разследването продължава. И към темата с коронавируса. 180 са новите положителни проби за COVID-19 у нас. През последните 24 часа са направени 2591 PCR теста. Излекувани са още 6 заразени. Доказаните случаи на COVID-19 у нас са общо 5677. От тях 2538 са активни, 2898 са излекуваните лица. 463 пациенти са в болници, като 29 от тях в интензивни отделения и клиники. Медицинските служители с коронавирус са 446. 241 са жертвите на COVID-19 в страната. Двама души са починали през изминалите 24 часа. Най-засегнати области остават София, Варна, Велико Търново и Сливен. Броят на заразените с вируса в световен мащаб надхвърли 11 милиона. Най-тежко засегнати са Съединените американски щати, Бразилия, Русия, Индия, Перу и Чили. На Балканите Турция отчита най-голям брой заразени. Общият брой на починалите в света доближава 530 000 човека. Най-голям брой смъртни случаи има в Съединените американски щати, Бразилия, Великобритания, Италия и Франция. Протест беляза празника на МВР тази година. Причината – недоволство от работата на дирекция правно-нормативна дейност в ведомството. Анна Ангелова с подробностите. Добър ден! Намираме се пред сградата на Министерството на вътрешните работи. Служителите в нея, както и в цялата страна, днес празнуват 141-та годишнина от създаването на ведомството, но отбелязаха не с празник, а с протест, който иначе е деветият през последните 10 години с различни искания. За първи път обаче този протест, който се проведе на метри от сградата на МВР, всъщност не беше с искания за финансови промени, а именно в заплатите им, а с промени в ръководството на дирекцията, която Тяника спомена, именно правно-нормативна дирекция. Като пример те дадоха пред нас, че дирекцията репресира служителите в последните 5 години и намалява мотивацията им за работа. А като пример, диалогът между тях куца по въпросът, например, за увеличение на заплатите в редиците на МВР, като от началото на тази година те са увеличени с 10%. Или иначе казано, служителите на МВР на терен заплатите им са увеличени с много малка, почти минимална ставка. За сметка на това тези на ръководни длъжности получават много по-висока заплата от тази, която са получавали до 31 декември миналата година. Вижте още. Искаме промени в ръководството на дирекция правонормативна дейност заради тежкия дефицит на компетентност, който тя демонстрира по отношение на социалния диалог. Доколкото ние сме участник в него равноправен, посочваме много точно откъде идва проблема. Невъзможно е да се търпи 5 години един проблем да не бъде решаван. Още повече в момента и политическото и професионалното ръководство са работили в тия условия и прекрасно разбират, че сме прави. Въпреки че празникът премина под знака на протест, вътрешният министър Младен Маринов поздрави полицаите, своите колеги за днешния празник. Премиерът Бойко Борисов също отправи своите поздравления към хората в редиците на МВР и им обеща, че ще отговори на тяхните искания. Вижте още. Че синдикат. Ние толкова работи направихме, че се излезе, че няма нужда от синдикат и за това каквото искат, ще го направим и него. Толкова много неща направихме. Правим тя. Стана празника, аз го разбавям. Протестът днес е пореден. Девети на празник като днешния. Иначе протестиращите полицаи настояват исканията им да бъдат чути лично от вътрешния министър Младен Маринов без посредници, за да са сигурни, че ще бъдат чути. А дали това ще се случи, предстои да проследим, колеги, към студиото. Анна Ангелова, благодарим ти. Вдовица отглежда сама трите си деца в затруднено положение. За Светла Гогева от село Драганово животът е ежедневна борба, особено след като преди година съпругът ѝ починал. Въпреки това, тя не се оплаква и приема с благодарност помощ от благодетели и приятели. 46-годишната Светла Гогева и съпругът ѝ осиновили преди години две деца, а отскоро е и приемна майка на 3-годишно момче.
През август миналата година трагедия сполетяла семейството й. Съпругът й починал. От тогава грижите за трите деца паднали изцяло на плещите й. Аз работя, приемен родител съм. Получавам заплата, за което и с пенсиите на децата се справям някак си. В тежкото ежедневие не я изоставят нейни роднини и приятели. Подкрепа получила наскоро и от доброволци. Ето ка боядисва. С градинка аз я изчистих, с още едно момиче доброволка. Дърва принасяхме. Неминуемо и трудно. За всичко тя трябва да се грижи. Трябва да мери къде да остави детето. Трябва да ги изпрати на училище, трябва да ги посрещне, да ги изпрати, да им нагласи закуска, да ги нахрани. Почнала ремонт самичка, сменени са прозорците, не ги оставила нито гладни, нито жадни. Преди две седмици доброволци от София пък решили безвъзмездно да отремонтират банята й. Моя близка приятелка, тя му каза, нали, че банята е за ремонт. И той каза човека, че ще я ремонтират. И което се случи преди две седмици, което го направиха за три дена. Направиха футболна игрищина на децата, защото каката е запалена футболистка. За да учат дистанционно, 13-годишната Ивана и 9-годишният Сашко получили от дарители два лаптопа. Благодетел подарил сглобяем басейн за децата. 6-ти клас приключих успешно, за 7 съм. Добре се оправях, нали, с дистанционното. Справях се. Имам, нали, собствен компютър, подарен. Футбол ми най-интересно. То в училище в Долна Ряховица няма отбори, само волейбол. Но то проект бях записала и още ходя, нали? Светла Гогева признава, че се нуждае от нови бюра за детската стая и не губи надежда, че добри хора могат да я подкрепят. Така се разделяме. Още новини четете на сайта ни, канал 3.bg. Спокоен неделен ден!